Нова система за контрол на трафика ще намали времето за пътуване в столицата с 30%. До края на 2016 година се очаква да бъдат поставени датчици и камери на 160 кръстовища, с които от Центъра за градска мобилност ще регулират светофарите в пиковите часове. Проектът за контрол на движението струва около 20 милиона лева и се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма „Регионално развитие“, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Ще приключат почти всички дейности по изпълнението на компонентите. Хората в София, които използват градския транспорт, а и тези, които до момента са използвали автомобилите си или продължават да ги ползват, имат възможността да се убедят в ползите от тези инвестиции. Инвестиции, които със сигурност би било далеч по-трудно да се направят със собствени средства, тъй като това пряко ще се отрази на данъците, дори на билета за пътуване. В момента успяхме да ги изпълним, възползвайки се от безвъзмездната финансова помощ. Нови тролеи, отговарящи на всички съвременни изисквания за комфорт на пътуване, достъпност на средата, не на последно място енергийно ефективни, с по-малко консумация на електроенергия, с възможност за рекуперация, връщане на част от енергията в системата. Електронни информационни табла, които дават вече на над 1000 спирки в София актуална информация за предстоящите превозни средства, които ще пристигнат на спирката, след колко време, различен тип сервизна информация, която също се предоставя на пътниците в реално време. Приключва изпълнението и на компонента за приоритизация на градския транспорт, с което на практика автобусите, трамваите и тролеите в София ще бъдат далеч по-на време или далеч по-точни по отношение на графика и разписанията, които имат, тъй като в случаите, в които интензивният автомобилен трафик до момента ги задържа и се трупат закъснения, ще бъдат преодолявани именно с помощта на съвременните високи технологии. Интегрирането на интелигентната система за управление на трафика в София ще се осъществи чрез няколко компонента, които ще определят къде и кога да свети зелена светлина, така че градският транспорт да се движи през задръстванията с приоритет. Това табло е реализирано по един от компонентите на проект за интегриран столичен градски транспорт, а именно интелигентната система за управление на трафика, която е насочена към приоритизацията на градския транспорт. Това означава, че ще реализираме сложно управление на градския транспорт по такъв начин, че да се намалее закъснението, както и задръстванията в столицата. Всяко едно индивидуално решение за кръстовищата, които сме избрали, е строго специфично. На това кръстовище е реализирано по този начин. Идеята е на 750 превозни средства. Има бордово оборудване, включено към тях. Когато достигне до няколко точки на кръстовището са определени за предаване на информация, приемателя на този сигнал тук управлява светофарните сигнали по такъв начин, че да премине с приоритет градския транспорт на фона на останалия трафик. Информацията за трафика идва по няколко начина. Освен бордовото устройство, което ще бъде инсталирано в превозното средство на градския транспорт, Столична община реализира друг компонент по проекта, който се състои от поставяне на индуктивни рамки в пътното платно, които засичат дали има присъствие на автомобил или лентата в случая направлението е свободно. По такъв начин зелените цикли на светофара, както и червените, се регулират така, че с предимство да преминават най-натоварената посока от кръстовището. Столична община реализира проект за повишаване на пропускателната способност на кръстовища посредством инсталация и монтаж на индуктивни рамки в пътното платно. Това е една такава индуктивна рамка, в която е навита намотка,
Принципът е такъв, че когато превозното средство мине през нея, се отчита наличието на такова, така че тази посока, която е най-натоварена, да бъде пропусната през кръстовището. Белите камери на някои от светофарите в София имат за цел да засичат именно градския транспорт и да го пускат приоритетно през кръстовището. Строго специфичната ситуация на всяко едно кръстовище не позволява идентичното определяне на това какви елементи да бъдат поставени на кръстовището, така че за някои кръстовища има такива бели камери, които спомагат за преминаването на градския транспорт. Всяко превозно средство от столичния градски транспорт ще предоставя информация за местоположението си. Така системата автоматично ще пресметне как да съкрати пътя на градския транспорт, за да стига той най-бързо до пътниците. Намираме се в тролейбусно депо Искър. Това е едно от депата, наред с всички останали, където се монтира бордово оборудване за интелигентната система за управление на трафика. В момента в тролея се извършват дейности по окабеляване и всичките прилежащи материали, които да комуникират с интелигентната система, така че да дава приоритет на градския транспорт по кръстовищата. Държа в ръцете си едно от устройствата, които ще бъдат на разположение на водачите. Това устройство обработва информацията, която се подава от текущото състояние на автобуса, времето за придвижване между спирките и съответно изпраща информация на светофарната сигнализация, така че да премине с приоритет, ако закъснява. В случай, че превозното средство се движи по разписанието, не е необходимо да мине с приоритет през кръстовището. А дали градският транспорт закъснява и колко време точно остава до идването на превозното средство, което очакваме? Вече можем да следим на над 1000 спирки в София. Проектът за електронни информационни табла представлява една типична информация за пътниците, която е компонент от цялата интелигентна система за управление на градския транспорт. Електронните табла представляват това, което виждаме на почти вече всички спирки. До момента са изпълнени 600 такива електронни табла и ги надграждаме с още 420 броя. Това постига доста голям процент от спирките в град София. За сравнение, в Нотингам бяха постигнали около 40 и няколко процента по спомени, докато София може да се похвали, че ги настигаме вече. Информацията за пътниците е едно основно средство, което ориентира пътника дали да изчака превозното средство и как да планира своя маршрут за стигане от точка А до точка Б. Тези електронни информационни табла предоставят освен информацията за пристигането на превозно средство на спирката, така и маршрута, по който се движи и една, да кажем, екстра на тях е показването на градусите в момента. Така че пътника преспокойно може да изпълни своето желание, дали да чака на спирката или да планира по друг начин да се придвижи до мястото, където е тръгнал. Договора за доставка и монтаж на електронни информационни табла е един от компонентите на проекта за интегриран столичен градски транспорт, който се финансира по оперативна програма Регионално развитие със средства от Европейския фонд за регионално развитие. Първоначалният договор беше за доставка на 600 електронни табла. След като бяха изпълнени голяма част от обществените поръчки, се реализираха спестявания и с одобрението на управляващия орган на оперативната програма беше сключен допълнителен договор за доставка на още 420 такива табла, като общата стойност на двата договора е приблизително 4 милиона лева. За да бъдат максимално енергийно ефективни, информационните табла разполагат с редица екстри. Там, където е възможно, се изпълнява соларно захранване. По-скоро там, където не може да се изпълни друго захранване с нормалната електрическа мрежа, която София е доста добре урбанизирана, но все пак има места, на които не може да се прекара кабелно трасе и се поставят соларни табла. Те взимат изцяло енергията, която черпат е слънчева
и по този начин се осигурява работоспособността на таблата. Електронните табла са направени по съвременна технология и притежават множество екстри, включително и регулиране на осветеността в зависимост от рамките на деня. Например, когато е тъмно, те намаляват своята яркост, така че да бъдат най-добре обозрими в светлата и в тъмната част на денонощието. Може да покажем по какъв начин. Имат сензор, който сензор е разположен на самия дисплей. Например, ако в момента е тъмно, яркостта на дисплея намалява и съответно, ако е по-светло, тя се увеличава. Това предполага зависимост и цвета е така подбран, че да се вижда най-добре от пътниците. И това е една от екстрите, които таблата притежават. Всяко едно от таблата може да бъде от полза и за хора с зрителни увреждания. Трамвай номер 4. Пристига след 1 минута. Освен на звуковата сигнализация, която всяко едно табло има, е реализирано едно мобилно приложение, което хората с зрителни увреждания разполагат с него и при достигане до някоя спирка, бидейки с мобилния си телефон, информационното табло увеличават своят звук, така че освен да информира хората с зрителни увреждания след колко време ще дойде дадено превозно средство, така че и да го ориентира къде точно е спирката. Цялата информация, която събират и предават всички компоненти от проекта за интегриран столичен градски транспорт, се събира и обработва от Центъра за градска мобилност. Намираме се в Центъра за управление на трафика на Столична община, където интелигентната транспортна система за управление на трафика ще бъде интегрирана. Както виждаме, тук се наблюдават всички от натоварените кръстовища в столицата с цел навременна реакция на отговорните лица и регулиране на светлинните фази в дадена посока. На тази карта представляват 20-те кръстовища по интегриран столичен градски транспорт проекта. Всяко от тях си има индивидуална номерация. Това са най-натоварените кръстовища в София. Освен тези 20 кръстовища се правят още доста кръстовища, които ще надвишават бройката от 150. Всички тези кръстовища ще бъдат интегрирани в този център за управление на трафика. Другия компонент от проекта 600 електронни информационни табла има също един софтуер за управление на всяко едно такова табло. От него може да добиваме доста информация за състоянието на дадена спирка, както и да регулираме звукът на гласово оповестяване на някоя от спирките. Диспетчерите, които имат достъп до приложението, могат да получават различна сервизна информация. Например, дали някое табло в момента не работи по една или друга причина, дали е прекъснато захранването. Като най-интересната функционалност, която може да се добави е съобщенията, които могат да бъдат визуализирани на таблата. Това става посредством този екран. Избираме дадено електронно табло и, както виждате, последното съобщение, което е било написано на всичките табла, е било "Честит празник, софиянци, за Денят на София". Главно тази функционалност се използва за уведомяване на пътниците при наличие на повреда или невъзможност за достигане на превозното средство на дадената спирка, както и друга сервизна информация. Това са спирките, които са обхванати към момента от софтуера. Всичките червени петънца представляват едно от 600-те електронни информационни табла. Като допълнение към тях ще бъдат интегрирани всички спирки в София. 490-те табла са сините, червените са 600-те табла. След като проектът за интегриран столичен градски транспорт бъде изцяло завършен, се очаква тази обществена услуга да привлича все повече пътници.